пуше пътка. По цял ден си клатеше краката върху комина и не вършеше никаква работа. Хората оряха, сееха жито, жънеха, беряха лусята, ходеха в гората за дърва. А той само се прозяваше. Умръзна му да седи без работа и един ден реши, че и той ще направи нещо. Та като се върнат хората от полето, да ахнат. Но какво може да прави един пушек? Да сече дърва. Не е работа за него. Да коси сено, да жъне жито, да кара трактор. И това не е работа за него. Най-добре е да се хване и да пояди са небето. Небето на целото беше много синьо и чисто. И пушекът реши, че няма да е лошо да го поеди са в сиво. Като си дойдат хората, ще кажат: Ей, явиш какво сиво! Браво на пушека! И ще почнат да цъкат с езици. А пушекът ще си люлее краката и ще си придава важност. Най-напред пушекът направи една спирала. Погледна работата си, спиралата беше хубава, сива, направо да и се не нагледаш. После той направи още една спирала и почна да си свирка и да поедисва небето. Боядисва до обяд. И като седна да си почине и погледна нагоре, видя, че е боядисал едно съвсем малко парченце. Ама толкова малко, че едвам се виждаше. А небето беше толкова голямо, направо свят да ти се завие, като го погледнеш. Няма да стане с небето, каза си пушекът. Трябва 100 години да го боядисвам, а може и повече. Ей, той не беше глупав, той е пушек. Вярно е, че за да се боядиса небето, трябват 100 години. А може и 1000 години да трябват. По-добре е да боядиса нещо... малко. Та да стане за един ден. Такова малко нещо за боядисване беше... покривът на къщата. Той беше толкова червен, че чак да те е яд да го гледаш. Пушекът много се очуди, как може хората да търпят такива червени покриви на къщите си. Скочи от комина и на бърза ръка боядиса покрива. Той стана сив, хубав. Също като мишка. И още докато се наслаждаваше на работата си, усети, че нещо дразни очите му. По прозорците имаше червени цветя. Той боядиса и тях.
отиде да боядиса тополката пред къщата. Боядиса и прането окачено на едно въже. Да им се чудиш на тия селенки. Защо си хабят сапуна да си перат дрехите? Че те сивите дрехи са много по-хубави от белите. Тъй си мислеше Пушекът, когато видя в двора една баба. Тя люлееше едно бебе. И му разказваше някаква приказка. Пушекът отиде, та боядиса бабата и бебето и после се отдръпна, та да се полюбува на резултата. Това бе най-хубавата работа, каквато някой е виждал. В нея нямаше нито червено, нито синьо. Нито бяло, нито жълто. Всичко беше... Пушекът толкова много се зарадва, че започна да подскача на един крак, да пляска с ръце и да вика, че бил най-добрият художник на земята. А пък аз си мисля, че Пушекът е един глупав самохвалко. И ако всеки един от вас хване молива, може да нарисува в блокчето си една сива къща, пред къщата една сива тополка, пред тополката една сива баба, пред бабата едно сиво бебе и пред бебето един сив Пушек. Вземете молива и ще видите как сивото до сивото става сиво. Сивото върху сивото пак става сиво. Полюбувайте се на хубавата картинка и ще ми кажете, не е ли Пушекът само един глупав самохвалко?